Геополитическата ситуация се променя много бързо и ние трябва да бъдем готови да посрещнем всякакви предизвикателства. И имаме подкрепата политическа и желанието да усилим нашите сили до бригада, което е друга скала, която нямаме днес, но очакваме да имаме в най-скоро време. И сме готови да заемем нашето място на източния фланг, така че всички да се чувстваме спокойно, че сме добре защитени от всяка възможна агресия. Трябва да подсилим и нашите усилия в Черно море. Имаме подкрепата от нашите партньори от НАТО, предполагам, че това ще бъде потвърдено и сега, за да могат нашите граждани да се чувстват спокойни и защитени на наша територия. To send you a message of confidence in this alliance. We are not for no reason considered the most successful alliance in history, because when times change, we adapt. I think NATO has in our genetical code a sort of a gene of permanent adaptation to a changing global environment. This is what we do. This is why I'm here. This is why I'm together with your Prime Minister and your leadership, just to say that we are here to defend 1 billion citizens in NATO countries and project stability and predictability in many regions around us. So trust us, we are working very hard in making sure that we defend properly every square inch of this great alliance of ours.